나. 이거는 와. 야. 어떻게 쓴다고? Get back into my car. Get back into my car. 냉면, 아이스냉면, 물냉면. 오케이. 냉면. 뭐예요? 감사합니다. Вътре с сурова риба. Май, май. Кога? Да, сега, преди. Чакай, чакай, чакай. Ва, са толки каро. Да, сега, преди. Чакай, чакай, чакай. А, и аз към да го снимам. А, ще имаме купички. Вие да нямате фудблог, май, не? Да, да, да. Празвай да чуем. Супер. Значи, нарочно ще... Така, така, супер, супер. Да, хем да не е твърде много, защото те са много големи порции. Сега... Виж... Тъй като... Синце панчан, аму ли могато, кесо ги пирезежанайо. Синце шенгияко, ако не чим утър. Има малко телешко, има краставица. Първо, ей така. С... Та е точно като пахар, обаче мирише на, така, на кайма, застроена кайма на... Какво? Какво мирише? Това е страхотно. Страхотно. Оксаро маши са сая. Оксаро маши са сая. Айленда, ара. Айленд сприка, ба. Да, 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 има. А, токото от спеса с много луки е страхотна. Аз след това, докато не го взем. Точно като бахар, обаче мириш на кайма, застроена кайма на... Това е. Не помня лише. Това е страхотно. Страхотно. Чемпа. О, хан боне. А, невероятно. Невероятно, да. Да, мисля, че искам още да разбъркам. Бахура е... О, това е много добро. Поредната риба тогава, която да. Гидарътън шигани, да посамбаднен, нечо? На хипун. Шиннади, шиннади. Не кажа, че е сурова риба. Така. Дай ми само сурова риба, да. Аз ще бъдам само тия риби, тия бахури. Там да ги изключава. Ааа, човек. Средката. Трещи, трещи направо. Биец. Да не бъркам името на рибата. Такава е, стои като треска, защото е суха риба, да. Това е същия сос като от сноси червения. Той какво има? Той има като червен кърсъл, се ща... Червен лют. Добре, червен печен. Е, обикновено. Кроника чимудри, много жаль, баши към едно. Голямо, хоча лук, треска. А тази също е спрят. Тази е ледена човек. Обикновено или през лятото, за да се разхладиш, или ако едеш много да спа, мазно месо, много пържено. Разгадани или кой? Ай, но оттеги така кипен соли га дадиш, горе гачи. Е това. Това беше яйце. Ама какво е това? Тук има яйце. Месо. Много пържено. Аз към ако от разгадам. Оле, да е наски, интересно. Разгадани или кой? Ай, това искам да дадиш. Ай, това искам да дадиш. Е това. Това беше яйце.
Ама какво е това? Тук има яйце. Бахрум, същото, само че си яйце. На мялото не съм го пил, защото това беше по-пред мен. Това е в калмар за вид. Това е пълния сквит. Да, така е сквит. Там, дето на Сергията гледахме сквит пълнен. Същото е. Той просто е нарязан и опълнен като... Поредният номер 1. Да. Айде. Сега разбираш, що Пинчер остана в Турция. Сундета ми на майка. Значи ли, кога да ти се прибира, че в България аз се напиша, се обрана.